специалния коледен епизод на Дойде Чуден Нюх. Както всеки път, така и днес ви очакват новини от света и у нас. Както и много други забавни и полезни факти. Също така ще бъдете свидетели и на дебютния епизод на нашата нова коледна рубрика Cause Epic English is Epic English. Водена от нашата черешка на тортата, нашата вързанка на кеца, не кой да е, а самия Оби-Уан сертификат Оби. Който специално заради нашата рубрика прекара 3 години в изгнание в Шаолинския манастир в Кембридж, където получи бедно колан и овладя силата на английския. Повече за това след малко, тъй като този хепанинг е по-напред във времето. Сега да обърнем внимание на първата и водеща новина за деня. А именно катастрофата с полетял Ивелин Иванов, още познат като Единиците, и неговата дружина край Басарбовския манастир в Басарбол. По мнение на очевидци, влияние са оказали алкохола и гъстата мъгла. Ивелин е блъснал невинното кошче на име Димитър. Колегите сега ми казват, че опасно за живота на кошчето няма, но то продължава да е в критично състояние. Интервю и скандално видео от инцидента ще видите сега. İyi günler siz. En sürprizin öğeler bölüm ilerisiniz. Haber Alman Lisesi'nin. Böyle her zamanki ve bugün haberler dünyadan evde sizi beklemiş. Haberinizin de eğlenceli ve böyle şeyler var. Öyle de siz göreceksiniz. Öncesi bölümü yerimiz Noel Show. Çünkü fena İngilizcedir. Sizle bizim en iyi şey ayakkabıdan Obi-Wan sertifikat Obi olacaktır. O kadar ki bizim yeğenim bölümün içine 3 yıl Cambridge kilisinde oturmak yaptı. Oradaki onu verdi ve İngilizce taşınır. Fazla bunu için az sonra size söyleyeceğiz. Çünkü bu olduğun saatte başka şeyler geçmiş oldu. Şimdi öncesi ana haberi gördüğünüz. Adını da İvelin'in Ivanov araba sakatlığı 111 gibi bildik. Ve takımını Basarboğlu'nun kilisede. Görenleri düşünmeyi alkol kullanmış ve furdu fena vardınız. İvelin koşa Dimitar sokakta gitti. Çalış arkadaşların şimdi bana söyleriz ki koşu dikkat, hayatım için dikkat etmek gerekiyor. Soruları ve skandal gelip kalabalıktan izlerken şu anda. Добър ден! Вие сте с извънредната емисия на Дойде Чуден Нюх Коледа. Събрали сме се тук с Ивелин при Единици и Кошчето, за да обсъдим последиците от тяхната катастрофа. Как се чувствате след тази катастрофа? Чувствам се много зле, защото колата ми замина. А какво всъщност се случи? Вечер излязох с моите приятели и спряхме да слушаме, аз съм сънче по радиото. И докато слушаме, изведнъж нещо доста стабилно пря отзаде. Излязох и видях едно кошче да бяга. Беше ме блъснал. А можете ли да кажете нещо повече за това кошче? Какво да кажа, ще ме белези. Един хуй нарисуван на него. Ако някой го види, да кажа. Не ми платил на кошче. И тъй като ние сме велики репортери и детективи, сме намерили това кошче. Ето което там, който чака да се извини. Искате да му кажете нещо? Не е потеря, взятъч. Малки деца може да гледам. Добре, сега нека да говорим с кошчето. А сега да питаме няколко въпроса и кошчето. Добър ден, как се чувствате? Какво стана? Защо не ми отговорите? Чакайте, без насилие, моля ви се. Моля ви се. Моля ви се. Вижте как моля ви се. Добър ден! Сега, тук от уважение към нашия приятел Ивелин, сме дошли в сервиза, в който се оправя колата. Ето може да го покажете, това е най-добър сервис на Балканския полуостров. Принцес, 2 звезди. Ето има, тук има колите да се оправят, тук има още коли да се оправят. Направо сложна техника. Ето сега да се запознаем с случая на Иво. Както виждате, колата, може би Иво може да ни каже нещо повече за насилието
приложено върху нея от кошчето. Не. Елат насам, защото идват други клиенти и ни обяснете. Тук ма засеча малко, ама той не е голям проблем, ела да я покажа най-големия проблем. Значи искаш да кажеш, че това не е никакъв проблем. Тук е проблем, дръжката ми скочи. Това е. Боже мили! Вече имаше... Драги свидетели, тук ставате свидетели на нещо невероятно. Дръжката се обърна. Представете ли си каква ударна вълна е било това? Аз мислех, че имало ново земетресение от Румъния. И не мога да си затворя колата на старата, да не открая. О, боже мили! Не знам как се е случило това нещо. Нека да продължим нататък. Тук е майката на самото кошче, което всъщност е малолетно и затова ще го представлява тя. Има. Добър ден, госпожо Варел. Какво искате да кажете във защита на смърт? Но защо така не ми отговаряте, моля ви? Да. Добре. А смятате ли, че той е виновен? Крайен пъти. Моля ви се, това е жена, това е дама, моля ви се. Няма смисъл в насилие. Моля ви се, успокойте се. Бързо, като не са възбили. А сега, следващото новина. Както беше очаквано, срещата на класа беше провалена, тъй като 27 члена, само 11 се оказаха достатъчно сериозни да дойдат. Те ще бъдат наградени за сериозността си с сертификати от ГДБО. Изненадващо беше присъствието на Лилия Андреева. То човек да се замисли. Аз сега да се радвам, че Лилия е тук, или да плача, че другите са по-сериозни от нея. Разбира се, тя припомни за присъствието си към края на среща, когато ставайки от VIP-мастър резервиран за класа, тя развя колата на Богдан Мечев. Който за пореден път се убеди, че тя не е нормално и каза само истина. Обратното им и колата на. Başka bir şey. Şimdi gelecek haberi geliyor. Beklediğim gibi sınava toplantıda görüşmek doğdum. Çünkü 27 kişiden 11 sadece istediğiniz ve söylediğiniz zaman toplantıya geldik. Armağanlar ve sertifikatlar onlara Gerebob'den verdik oldu. Sürprizlik Lilia'ya geldik dedim maşallah. Düşünmek lazım. Yani ben şimdi sevindik gerekir mi? Lili geldi veya gözyaşım yapacağım ki. Başkalar orospular mı? Elbette o kazanı unutmaya yaptı geldiğimi için. Sonu toplantıya ne zaman gittiğim VIP masadan rezerv ettiği sınava için sınav hakkında Coca-Cola Bogdan'ın doğdu. O evliliği daha tekrar öyle söyledi ki o gelir ve söyleyip yaptı. Of ya kardeşim. Bu kolam ya hayatım ya. А сега една новина от Хайлака на град Русе. Александър Сашков Пейков тържествено се закле, че няма да пие алкохол до края на деня. Той се загледа герба на България с ръка на сърцето. Обаче от тайни източници научихме, че е нарушил обещанието си още същото ден на комисията си. Şimdi top haberleri Hayalah'dan. Rusya'nın. Ado Cehen yaptı kim? O alkol kullanmışlayacak. Son dakikaya yılına. Toplantı Zori Mirçev beraber geçiyor. Bogdan'ı beklemiş. O Cehen aslında Bulgaristan'ın kalpana ele Ukara. Ceseru'dan beklemek ettiğiz ki Orduk içindi oldu. Komşudan bayramda çok içtik gibi. И ето го, дългоочаквания момент настъпи. Време е за първи епизод на нашата нова рубрика Къс Epic English is Epic English, която за жалост този път ще бъде представена от протежет на Обилан, който е изпратен от Трёда на Десет. En beklediği salaha geldik. Yürü bölüm bir moment istiyorum. Fena İngiliz, çünkü fena İngilizce yıl sonra geldik ve Obi-Wan şimdi
burada değil ve Yoda'ya onun sınavı gelmişti. Kız, epic English please, epic English. Добър ден! Аз съм Оби-Ту. А вие сте с Epic English и с Epic English. Днес на гост ми е Александър Сашко Пейков. Може би не знаете много за него, но сега ще ви цитирам няколко интересни факта. Александър Пейков подаде документи за патент на новата си дума Wordless. След гласуване и единодушен вод, думата беше приета и вече ще бъде включвана в речниците, които ще започнат производството си през САЩ 2014. Самата кралица се позволи да използва прясно приетата дума, среща се на конференцията след проведеното гласуване, където дори получи честа да пие следобеден чай с него. Та сега той е при нас, да чуем какво мисли за своята находка, която го нарежда до хора като Алберт Айнщайн и Леонардо да Винчи. Много хора дори го наричат Ели Пелин на 21 век. Добър ден! Как сте? Добър ден, перфектно съм след тази дадена награда от кралицата на Англия, Нейн Величество Елизабет. Чувствам се перфектно, понеже вкарах нови англицизми, те ме гмерчим. И вече се чувствам част от монопола, не простите, космополитността на този свят. И това ме нарежда, както вие казахте, Елен Велики като... Да, не ми доволен ли си от приемането на Wordless? Естествено, че съм доволен. Това е нова дума, която улеснява всички мозъци на този свят. И може би занапред Уилям Шекспир ще се обърне в гроба, ако го чуе това, но важното е, че имаме промяна в английската граматика. Смятате ли, че тази дума ще промени английския такъв, какъвто го познавахме преди? Обязателно. Английския какъвто го познавахме вече няма да е също. Проверявам. Чувам, че ще кандидатствате и с други предложения, като например произнасянето на Earthy Pictures да бъдат Earthy Pictures. Вярно ли е? За тази дума твърдя лично аз, че не я произнесох аз. Един от мои съученик, няма да го произнася името му, понеже трябва да се пасвам анонимност. Но все пак, ако трябваше да кандидатствам с тази дума, понеже видях какъв е успеха на Wordless и на Pictures, ще бъде същия. Вярно ли са слуховете, че там фраза God Let the Queen сега е заменена от новаторската We Are Five, която всъщност е ваше творение? Да, точно така, кралицата дори ми посрещна с лозунги We Are Five! We Are Five! Както и нейните гардове, които постоянно мълчат, ако се виждат дори да ги прекикаят, само ще ги прогонят. И така ли е, We Are Five! We Are Five! Посрещаха ме и ми се зарадваха много. Значи искате да кажете, че хората, които по принцип мълчат, дори скандираха тази велика мисъл? Точно така! Точно така! Това е една революция в английски език, уважаеми дами и господа. Аз с очите мога да За първи път нашите новини, за първи път топ новина за Бога! Да, същество. Носят се слухове, че известни рапъри са започнали да пишат песни за вас и ще ги обидят в общ албум на Джиори. Можеш ли да кажеш нещо по въпроса? Много се радвам, нали, че по мои идеи, лично от мен да стане един път нагоре нали, ще издават песни за мои творения, което е перно, защото бъде свята 21 век, означава всички деца. Да се книгата, която ще се чете, да се стихотворение, което ще знае аз го виждам малко. Тук се носят слухове, че албума ще се казва с моя рейтинг, отново съм лейтинг. Има ли нещо такова? Да, с тези иновации в другите геронди, като добавяме на всяка ING, когато си поискаме, езикът става много по-леснен. Цветущи да кажа. Много по-цветущ също така. И интересът от последния слушател и читател. След като запознахме съседите за деня, е време да ви кажем край, довиждане, чао и ще се видим до година. Да ви кажем край, довиждане, чао и ще се видим до година.